Здравейте, приятели! Днеска сте с новия влог. Така, ние вече пътуваме, понеже няма никаква предистория, сега ще кажа. Защото се скарахме и няма кой да снима. Нали? Правилно. Така, и вече пътуваме. Днеска е 14 февруари. Какво означава това? Ден на влюбените. Така. И какво правят деня на влюбените? Аз като един истински мъж, запазих едно прекрасно джампа. Прекрасно! Тук където стигне бюджета е място, където да отидем. Все още тя не знае къде отиваме. Да не се караме вкъщи, да се караме на вън. Дали някакъв смисъл? Искам и за да имах катапулт в колата. Много искам. Като в бързи яростни Рио де Жанейро. Както и да е. Един ден. Вчера и викам да вървим. Един ден да си починем. За нас двамата да всичко да е окей, нали, да си поговорим, да се видим. Вече съжалявам. Защото по-добре да не се виждаме. Нали? Аз така мисля, да. По-добре да си работим, да си вечеряме, да си спим и това е то. Някой път... както и да е. Да не се отарим. Понеже шофираме. Ами добре, ето пътуваме, остават още 39 минути. Waze, разбира се, най-доброто. Че е хубаво да си изключим мигача. И така, направо ще се включим от място. Айде, до после. Здравейте, хора. Работи ли поне то? Здравейте, хора. Тук що пристигнахме в стаята. Oh my god! И нека, искате ли да я покажа? Да ви покажа стаята, само ще зад мен какво става. Така, рум тур, старт! Здравейте, хора, това е нашата стая. Заповядайте, Нека да започнем от гардероба. Добре, щом искаш, нека да от гардероба. Така, тук имаме гардероб, който е напълно празен. Има сейф, но ние няма какво да заключим в него. Умишлено ли са сложили допълнително одеяло за студа Да, тук? но ние си пуснахме парното, защото е много студено. Тук е празно, тук е празно. Супер, утре ще пиеш кафе. Има. Въпреки И за че е мен има. доста мръсно, не се знае дали ще пием, защото изглежда доста мръсно. Ще пием. Не знам, ето тук има чаши, тук има някаква бутилка, която е празна. Хора, съжалявам, ние вече поразхвърлихме малко, но все пак ще ви покажа какво има тук в нашата малка уютна стая. Вече то багнавиш на къде снима. Това е гимбъл за това. Трябва да смениш модуса. Как? Къде беше? Чакай. Стойте, функционира, активира, готово. Наистина е мекичко. Обаче тук пак ще падаме. Наистина ли пак има разделение? Не. Удобно е. Така, има баня. Да започнем от моя трон. Електрически е. Имаме кърпички. Много добро. Това е много добро. Имаме едно виж. От скъпото. Имаме си душ. Също на ритуал имаме шампу. And shower gel. Ма ти не си го пуснал. Как така, бе? Да. Това ще трябва малко да го дигнем. Как се дига? Радвам се, защото през камерата не може да се помирише тук. Наистина тук мириш на силикон плюс... Както и да е. Има ли сешуар? Къде е? Къде е сешуар? Работи ли? Това за да си оправиш брадата ще е много удобно. Чапа много удобно. Ми да го дърпаш към тебе, примерно. Ходи си леко неграмотен, така че няма да знаеш как. Много ме дразниш. Това ще дойде само на почивка. Това ще е Трябваше да най-прекрасното ми нещо. дойде.
Кашулара е тук, много е готин. Между другото, наистина изглежда това каквото дето Това не е ли то, дето е... Как се нарича? Дайсън. Да, Дайсън. Не е ли Дайсън? Това. Какви са те нейлони тук, бе, човек? Кой е това? За превръзки. За мръсни превръзки. Наистина. What the fuck? Ще вземе една туалетна хартия за вкъщи. Тук отгоре има нещо. Пепел, най-вероятно. Някой дървесини работи. Да бяха го изчистили отгоре, виж, ние проверяваме навсякъде. Но с нашата фирма Клининг бе. Чистим абсолютно всичко. Обадете се на 088. Не знам номера да е. За повече добри почиствания в държавата. Област Ловеч, Троян, Плевен. Обадете се на посочения номер, тук отгоре ще ви излезе. Благодарим. Чао! Лойто е. В момента не знам къде попаднахме, обаче навсякъде има само голи хора. Но ти си ги плаш. Какъв плаш? Човек, къде му намери наистина? Дай се да намери басейн да съм. A few moments later. Какво ще кажеш за моята пица? Пицата трябваше ти да ми я направиш сърце. За тебе един морков.